И здравейте хора от YouTube, аз съм Върклака Ал и сега ще снимам на Minecraft Survival епизод 2, май. Да, втори. И да, това е къщата, която строих на първия епизод. Да, сега построих набързо. И ви казах, че ще е малка, защото нямам твърде много материали. И... Този клип ще е кратък, защото утре сме на Даскал. Ако знае за какво са тия, да пише в коментарите. Сега не знам какво ще правя. Не знам, може да... да, чинманите нещо са бъгнат. Чакайте. Да. Ще да слагам още прозорче, но трябваше да вечерям. Сега се чудите защо съм 23 левел. Това е защото копах в мината. И ако знаете тя руди с модовете колко много дават, доста XP се печели от тях. Той кошер. И да, нищо не дава. Трябва да го щупиш с чук. Ама аз не знам как се прави чук. Опа. Няма, после ще го убирам. Да, точно. Сега ще пробвам да си направя чук. Не. Да. Нали ти трябва да слагаш парите? А.
Мога нещо се бъгна бандикама. Извинете. Опа, извинете. Това ще е края на епизода. И чао.